Така, приятели, здравейте, аз съм Итачи Тубеги и дано епизода с тази мацка се е записал перфектно. Сега отиваме да изпълняваме някакви мисии на... Познайте на кой? На Сизър! Да, бе, ей! Така. Вузиму! Мен, where is this guy? Аз няма. Аре, човека, е, аз тука си дяйт, чакам, Карл чак вече е пропуши. Коничуа? Вудзиму. But my friends call me Wuzi. How you doing? CJ. Carl Johnson. Коничуа? We like to race for cash or pink slips. Дайджу, бага? Get your car started. We're about to go. Аде кажи нещо, бе, приказвам ти на японски ти, японски ли? Добре. How are you? Оф, защо имам лошо предчувствие, че тук ще има някакво състезание? Да, предчувствието ми се сбъдна. Те, аз съм четвърти. Трети. Чай сега. Пътя ще е такъв смотан, тъйче. Първи е. А, мерси, че ме обърнахте. Тъй, трети. Трети. Втори. Втори. А, така, блъскайте са. Знаете ли колко перфектно ми става, като се блъскате? Окей. Все още съм първи. За сега. Дано всичко е наред. За сега. И при мен. Казаха, че трябва да съм много бърз, те ли? Ми аз това го минавам, бе. Шит! За малко водата да падна. Оп-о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 п. Добре. Сега тук ще има завой. Искам по асфалт. По асфалт съм много по-добър. Много по-добре шофирам по асфалта. Мърдай. Бегай, махай се от тук. Тей, сега съм втори заради... Той на второ си... Това село. Първи. Шет. Първи. Шет. Майни са ти казах, беше, че еба номерата майни. Да, и аз тук какво се опитам да направя? Как да обърна колата си? Мисля? Мислям файлет. Еми как няма да е файлет, тя колата ми дръмна. Хубаво, аз ще се съсезавам с комбайна. Ай, там видях една хубава кола. Аз тук бягам по едни лихи. По едни ниви. Това кола едва ли ще е много бърза. Трактор. Я дай трактора, младеж. Не да му се предвижда с нещо. Абе. Той трактора ти казах, бе, ще гръмна, бе. Я дай трактора. Оле, мамо! Оле, мамо! Тоя трактор майче изпреварва само с засилка. Аз съм с трактор. Ай, тая кола ще я взема, аз с този трактор тук. Разбираш ли, аз не мога да шофирам с трактор. Дай, вземи трактора, момче. Дай ми колата на мен. А, така.
Леко жулнаха, но нищо. Сизар каза, вземете някоя бърза кола. Добре. Мисията щях да е мина, ако колата ми не се беше обърнала. Да, със чит. Не, ако колата ми не се беше обърнала, щях да си бъда пак на първо място и щях да мина мисията. Такова разминаване не бях правил. И аз. Бибит, бибит, бибит. Ти баги идиотите в GTA. Блъснеш един и тета блъскат. Тя е, че колата ми мяза на прибито трабанче. Трябва да вземем някоя по-хубава, ако дойде. Ай, тук в тия села хубави коли нямат ли, бе? Вузу, музу, айде. Те, аз вече знам пътя, знам какво да правя, знам как да го мина. Сега тук няма много да бързам. Знам, че тия ще паднат се някъде. Тогава ще е моят шанс да наваксам. Те, сега съм втори. От четвърто място на второ място. Така, тия колите им са слабички като моята, няма проблеми. Те, сега един и тук трябва да са... Сега и тук имаш едно мощче. За сега съм първи. Тук по мощчето. А така. Тия както шофират безумно, най-много. Сега и тук знам къде е другия маркер, и тук. А сега няма много коли по пътя, което е много по-добре за мен. И е тъмно, което означава, че ние могат и да се позагубят в играта. Ако не познават картата. А, втори ли съм, бе? А, той не трябва да го позволявам да съм втори. Мамичката му. Добре, къде се обърнах тука? Я излез, бе. Можеш ли да излезеш? Айде, сега съм четвърти. Сега дали ще ги настигна скоро, не се знае. Никой не виждам, нищо не виждам. Та мъгла. Можа ли да дойде? Можа ли просто да е вече ден, е драйвинг скила ми? То скила тук. Аз съм четвърти на всичкото отгоре сега. Майко. Аз се запатах, и тук не трябваше да влизам, трябваше да го позаобиколя. Цяло ние кой знае колко са напред. Какво, стигаме финалната права ли? А не още. Да, може би трябва да се върнем и през Изър. О, фак. Оле!
Ауч. Трети съм. Ау. Две. Две. Една. За сега съм трети, което е много добре. Ама тук трябва да съм първи в играта. Поби съм, моля. Окей. Дано колите им са бавни на завоите и на нагорнищата. Те видях едната кола. Къде е това? Тук завойчето. Добре, аз тия не ги виждам къде са, просто пък оле-ле. Аз карам. Я, ето го финала къде е. Пак тук. Мислям файлят. Аз я. Откъде е почнах? Къде сега трябва да се върна обратно? А, бе сега трябва да се върна, бе. О! На трето място съм аз, на трето място не мога да бъда. Сега какво правя тия? Тук ще ми трябва някаква бърза кола. Да. Отели. Тук. Е, тази кола ще взема. Предполагам, че тази кола ще е бърза. Ремингтън. Ремингтън. Кола Ремингтън. Мисля, че тази кола е бързичка. Имаме една спортна кола, която стои в моя гараж, ама тя е чак в града. Пак аз съм още и селата. Искам да ги свърша тия села и да бягам от тук. Фак. Ама предполагам, че няма да е скоро. Чай, аз по прав път се движа. Екстра. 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 Е, там ако не се бях забавил... Ремингтън е бърза количка, не го отрича, майко. Как е запад, запад, затапардосах. Лесно се кара, трудно се владее. Ремингтън. Само че останах без преден капак, сега вече съм с гол двигател. И сега желязко, аз колко съм го правил, той? Аз съм го правил добре. Айде. Айде, вузо-музо. Тай, 3, 2, 1, айде този път да го минеме, ама на първо място да го минеме. Ей. Ай, сега четвърти. А те я вие се блъскайте там, аз ще наваксам. Не в водата! Е, супер! Падна ми колата във водата. Е, много екстра. Мислям файлет. Как искаш да е успешна мисията? Абсурд. Той ти ми да паднеш във водата и ти няма да имаш мисия. Ма тука няма ли някаква сейфка наблизо, бе, човек? Искам сейфка и тука. Дали няма да има коли по... магистралата. Хубава кола. Трябва ми някоя хубава бърза кола. Купи си Порше. Да. Сляско...
То не става, ете и купи си. Трябва да си намеря. Това ми каза, намери. Чай да се качим по магистралата и ще спрем някоя. Ален, реквизирай някаква кола. Тей. Аре бе, от богатия град тук. Извинявай, този джип става ли за офроуд? Що ми е джип става? Я си дай джипа, приятелко. Жена кара пък мъже и стои и гледа. Вече остана без мъж и без кола. Айде, джипче. Айде ме, 4 по 4 ли си или не си? Айде, като гледам добре, върш по старта. Сега и тука ще са блъсните. Айде, аз е тия, ако ги поизблъска малко, мога и да... Опа, чакай колички. Чакай колички, бързичка си май. Обаче не е по на нагорнището. Но по надолу ще си муцка. Което пък има само е тук едно малко байри, после следва прав път, после пак малко байрчета. Сега е там, онова село, дето има гаден път, гадни неща. Знам там какво да правя, тъй че. Вече знам как да го избегна. А е супер, сега вече е по-светло, по-мой се вижда. Какво по-светло? Т.е. сега малко ще изгрее слънцето, така че... Колко по-хубаво е от това? Колко... Какво по-хубавото и да искате? Да изгрее слънцето в играта. Щом изгрееше е много по-лесно. Чайте се така... Фак, само не ми прави лупинги точно по пътя. Моля ти се. Сега има един вариант да го заобиколя направо. Да, направо ще го заобиколя. Не искам да минавам отстрани и да се блъскам. Еди, хоп. Хоп. Стига само. Ако бях карал в правилната посока, ама спокойно. Опа, втори съм. Няма се разберем така, момче. Не знаеш с кого си имаш работа, колата ми е 4 по 4. А, оправя тия тука. Оправя целени по черните пътища. По горските пътища, де. Тук само аз мога да карам. Те, първи, за сега. Знам на къде трябва хода, вече. Как ще го мина? Е, перфектно го знам. Сега. Червения обаче е много бързичък. Го раздава. Дей. Сега е тук по тоя баир. Е тук по прекия път. На баирчето. Сега е тук. Е, ще се справиме, брат. Ще се справиме. Може и с най-дълнопробната кола да си, ама стига само да вари по баир. Дори не съжалявам, че взимах този джип. Добре си е джипа. Нищо му няма. Пушка е. Пак, фак, взема го маркера. Браво! Сега, ай, защото сме наблизо към финала. Тъй, че... Давай да не се излагаме. Ева е финала и съм първи. Айде, уинър 5000, братко! Благодаря, 40к пари, кой ти ги дава. И какво сега? Аз имам повече. Айде! Дано тая мацка сега дойде при мене.
Oh, yeah! You drive with style, Carl Johnson. А, е, какво? Японка с очела ми дава само парите, ту или? Взимах някаква хубава кола. Да ми беше дал японка, да пощях да се съглася. Тя, аз не мога чуя това, показва. You know what? If you ever find yourself in San Fierro, give me a call. Maybe we can do a little business together. Mm-hmm. Hey, I might just do that. Hubo. I guess that's our wake-up call. Nice meeting you. Ma, в тази игра и азиатски ли има, бе? Да, е. А, Firewell. My love, какво за твоята любов? Какво ще има пак? Пак ли ще има съседание тук? А! Каталина! С нов! Та си е. So this is where you've been, eh? This is how you repay my tenderness? You prefer the curves of some car to those of a real woman? Look, Catalina, you called it off, remember? Just business. What kind of a man are you? When I say just business, I mean that I love you! When I say I... Да, с козия крак, братче, ще ме бие ли? And when I say that I miss you! Wait! Leave my car alone! I did this for us! For me and you! It's too late! I don't love you no more! I don't love you no more! What? Then what the fuck was this about? I cannot keep my passions hold up. Бах ти мацката, аз съвсем се оплетах, човек, с тази игра. This Carl, this is my new man. Are you jealous? Jealous and a coward. Now let's race. Ще има съсезание ли пак, бе? Аз сериозно ли стига, човек? Аз тук с тия състезание няма да се оправя. Е, този път съм с хубава кола. Сега какво трябва да съм бърви, майко! Аз си подкокам от тук. Така, сега. Имам едно предположение, че пътят е наобратно. Сега само ако колата ми не се запали по пътя, де. Мисля, че мисията е сега наобратно. Да се върнем при Сизър. Може ли е тук да го слезна директно, ама ай, няма да... Кой е казал, че няма да го слезна директно? А? А? Ай, хора, гледайте къде карат ти, бе. Моля ви са. Те, арест тия за воин на надолнища няма да ви изпреварвам сега. Защото е трудно владяемостта. Да. Знам. Къде те да ви изпреваря и как да ви изпреваря. Добре, разбрах на къде караме. Караме сега наобратно. Ясно, добре, всичко е наред. Просто за сега съм четвърти, но след малко ще съм първи. Те, втори, готово. Първи. Това просто ще спрем обиколки ли? А вие сериозно ли тук просто спрем обиколки сега? Фак! Човек, ай стига си ма блъскали, е? Тук с... Тая е планински завой! На кого съм бях? На кого съм бях? Трети съм, така ли? Хм... Тя им само на къде е маркера. Добре. Вижте, че мога да го преодолея. Така. Да, сега в къщурките, ясно. Сега. А тук обаче мисля, че малко се пообърках аз. Да, малко се обърках, защото някой се опитва да ме блъска и аз съм втори. Добре, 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 добре. Разбрах на къде трябва хода и как трябва да го мина. Всичко ми стана ясно. Driving skill в плюс. И то тук е нормално да е в плюс. То аз...
Колко състезания ще има да минавам в тази игра? Слагай, ама аз съм първи, брат. Или там червен. Какъвто ще да си. О, фак. Само гледай да не влезеш в реката. Чули? Чули? И сега желязко вика, колко си напред, аз си до там няма стигна. Нали? Сяшък, кажеш, невъзможно е. Impossible. Не бе, брат, възможно е, всичко е възможно. Воу. Тимани, аз викам воу. Мисля, че ще успея. Двойно воу. А, ето го финала, първи съм. Казах ви. Готово. Ай, това е, брат. Да миниш мисията е супер лесно. Айде. Костана, момчета. Костана. Костана, мацка. Минах ли ва е? Минах ва е. Бих ва е. Костара се. Yeah, whatever. Anyway, man, what is it? Cash or pink slip? There you go. Goodbye, Mr. Johnson. I will not send you. Hey, wait a minute, bitch. What is this shit? They did to a garage in San Fierro. My lover needs his car so we can go to Liberty City. Liberty City? Yeah, whatever. Have a good time. I will. Oh, lele. Okay. Oh, I'm gonna miss you. Goodbye. Ела, тук е... Лилипут. Мисли някакви, има ли вече? Liberty City. Той, къде се намираш ли Liberty City? Мали, аз тук половината карта отдолу съм я отключил. Чаем сега, което трябва да правим. Няма мисли, няма нищо. Чай, слезнем под... Може се обади някой под телефона. Ага, ще как знам. Айде. Айде пак пи, буквата пи. Що ли това буква пи? Нещо не ми вдъхва на голямо доверие, какъв. Та не беше само тя. Уф, осъзна, мале. Уважаеми зрители, отиваме тук при буквата пи. Там ще се сейфаме. И... Те. Бе. Защо... А, състезанието? Чакай малко, състезанието да не би да е било някия завой. Да. Добре. Чакай сега. Чакай малко, ще мина точно по пътя, по който минах чрез в състезанието. По-добре да карам от тука, защото нали поне се сещам пътищата как бяха. Сега съм самичък, мога да си шофирам както искам из гората. Сега само да не се изпуза губа, де. Дано. След всяко едно лайно застане още едно. Виж каква хубава количка ми дадаха, японска. Дори не знам марката в тази игра. Да? Чакай, това е марката. Сега ще ти кажа, чай. Да влезна. Когато се казва ZR350. Убий ма, ние знам каква е тази марка.
Ама че тук ще ни трябва някоя буя джина, ако има. Защото искам си оправя контакта. Да, уважаеми зрители, карам точно както беше по състезанието. Пътя, защото ми се струва по-прекичък. Аши майк! Е, сега си пак и пена! Ужас, какво пак правиш, бе? Какво пак станало? Ай, май не беше нататък. Ела, тук е, пучо! Пучи Маринкин. Когато желязко рече А, значи е нещо много странно. А, ти жеба! Ах, мастерите ти... Тиба, симите тиба. Подпали ми се хубавата кола. Фак. Фак. А. Дай ми го това. Каквото беше това, какво беше та? Колата ти каква беше, момче? Хермес. Братле, чувал ли си за кола на име Хермес? И так, моля та. При мен е опасно. Тук е, бе. Минавам по крайнините на другия град, който някога ще миним. Той е някакъв тунел, да бе? Ти само не ми кажа, че мой си мини само с лодка. А, по тунела, вярно, бе, аз пък. А! Пак, бе! Кой ма? Откъде, бе? Ето го тунела. Ми так, по-тихо моля да. Фу, играеш, бе, брат? Чак. Ах, тези мамата! Да, зах. Хаштаг да не разсейваме желязко. Тук е, бе, свиньо! Откъде? Ебе, приятели, кой, стигнахме от тук. Тук пи няма. Сан Фиеро. Сега е човек. Не така тук нещо за GTA. Кво ще направим сега с това хипи буз, бе? Хипарски буз, братче. Ом. Не так, намери ги чехи и так ще дава, че. Това прячи, тако. Ом. Ти пърши пърската, игра ти, бе.
Don't put that on me. You don't want to deal with Tenpenny. What's all this? All, brother. Panic paves the way to bad karma. Bad karma. Каква bad karma, чек? I only hope Kaya can forgive us. Кой ще палим, бе, брат? Уит? Тривичката? Охо! Так, после хипарски работи на плама разконцентрираха. Тя е тук час, брат. Куря в момента. Засята трева. Обаче май няма да ми стигне времето. Знам бе, мохнечи. Тук е. А, така и така става, да. По най-бързия начин. Кой от Кадзима? Човек, и ти с твоето АО, някой ще си помисли, че правиш нещо. Мамитата ви. It's a crying shame, ain't it? No, I mean, I think I'm gonna black out. Fight the ocean and you will drown, brother. Carl, man, we'll take the mothership and get our shit out of here. Go get her fired up. I'll finish burning and I'll follow you. Дано съм включил боговик, защото... За теб не знам, а в момент боговик няма. И мен има само куршуми. Тривички, тривички. Да ти бе, тривички да ти бе. Пет минути имам да изгоря цялата плантация, която има изобщо тука. Ти разбираш колко много е това. Плантацията. Вече не е малко. Паконя хипи. Той не прави нищо. Тука е. Те до тука горе долу се оправихме. Брат, стига си така лохкал, бе! Странно изглежда. Добре, готови сме. Shame, really. I was gonna make it into a lamp. Whoa, miss ya. What the? На къде ся? Търси ми гараж. Уху! Къде е чак този гараж, бе? What
you pull over for? You better drive. I haven't driven in 15 years. You was doing all right? Yeah, then the fear hit me. Now I'm rolling a number to calm the waves. Shit, I better call Caesar. Там часа на обратно. А не, тук има не. No time to talk, man. I'm on my way to San Fierro, okay? I'll meet you and Kendall at that garage I wanted the races. I'll let y'all later. Jesus, we screwed. When'd you get this? 1967. How you get around if you don't drive? I have an astral goat called Herbie. She's fast. Жаско изчезна, уважаеми зрители, ама аз не съм изчезнал. Man, we got 3 tons of grass on board. The engine block is held together with a macrame hammock and it's running on 15-year-old cooking oil. Shit, can you shoot? Shoot, I'm a hippie. The only thing I've shot is acid. I heard about кай хипи. И то ти си хипи. Чай сега са на къде трябва да влезна. Къде мога да влезна сега, си пита задачата. Ето тук отгоре. Тук е първия завой на санка. Те, щом има светофар тук, значи следва града. Явно отиваме към другия град, уважаеми зрители. Просто играта е много забъркана, стана много напечена. А, баси мъглата, нищо не виждаме. Нищо не виждаме тази мъгла. Firstly, you are a real buzz killer. Той е 4.15, какво? I never made love to my mother. She was great outdoor, аз се качвам отгоре някъде да мина. Sorry, man. I just don't drive when I'm fat. Hey. Сега може би като влезнем в града и мъглата ще спре. Чакай, чакай, че аз едва виждам пътя, бе. Чай, че стоя микробус тука. It's in Doherty, on the east side of Fierro, between Garcia and Easter Basin. Те, обаче в града има много мъгла. Ми викат са блъскат и аз какво да направя. Сега се сещам за тук за тия гаражи, други майче няма, които да се занимавам с тях. Да, точно тук е. Айле, тей! Jesus, dude, looks like you've been fed a bummer. Окей, Mission Respected. Тъй, уважаеми зрители, тук сейвка има ли? Спираме епизода до тук и ще се видим в следващия епизод, в който ще правим каквото трябва. И така.